Вчера в художествена галерия Христо Градичлиев в Каварна официално бе открит 9-тият национален фестивал на старинната музика, песен и танц Страваганца. Началото на вечерта сложиха встъпителните думи на директора на фестивала Петя Плукчиева, която подчерта, че музикалния форум вече разполага с завидна история. През 9-те си години фестивалът винаги се е провеждал в Каварна през месец август с идеята да даде поле за изява на професионалисти, занимаващи се с старинна музика и танци, както и на дизайнери, архитекти и изкуствоведи. Да се представят постиженията на средновековните творци и да се направи съпоставка с съвременната интерпретация на участниците. Събитието съчетава в себе си 2 изложби и концерт. Първата проява бе представянето на съвместната фотоизложба на Лъчезар Димитров и японецът Гаиска Таро. Изложба живопис под името Цветни фантазии на откриването на фестивала представи и Петра Каленбах, която близо половин година живее в Каварна. Тя сподели, че за нея тук е нейният втори роден дом. Моите картини, както съм нарекла изложбата, фантазия в цветове или цветни фантазии. Искам да приветствам всичките гости на изложбата, да влязат и те в техните сънища, да си отворят въображението и да споделят и техните фантазии с картините. Вече от половин година Каварна ми е втория дом. Историята за що съм дошъл в Каварна е много дълга, обаче вече от половин година съм тук и миналата година съм била в Каварна за доста време и много ми харесва и съм взела решението тук да се преместя да живея. Преди като живеех в Хамбург, средно 2-3 изложби на година, имам и изложби в Амстердам, Холандия, обаче това ми е първата изложба в България. Още от дете обичам да рисувам. Това е начинът, през който аз мога да се откъсна от ежедневието си и не мога да си представя живота без изкуството. Да очакваме ли следваща ваша изложба? Надявам се, че да, имам много желание, може би до година, може още и през зимния сезон, около Коледа, обаче преди това искам да наваксам с рисуването. Erzähl mal ein bisschen über deine Ausstellung. Was ist die Idee über deine Bilder? Was willst du sagen? Ja, also meine Bilder sind reine Fiktion. Meine Bilder sind Farben in Fantasien. Und jeder kann in diesen Bildern sehen, was er möchte. Sie sollen die Fantasie anregen und zum Träumen anregen. Eine Mischung aus Märchen, Mystik und Fantasie. Wir verstehen, dass Sie in Kavana leben. Seit wann? Seit einem halben Jahr ist Kavana meine zweite Heimat. Und wie ist das passiert? Ja, das ist eine lange private Geschichte. Aber ich war letztes Jahr schon mal 6 Monate in Kavana. Ich komme aus Hamburg und ich habe mich dann entschlossen, im Januar ganz nach Kavana zu ziehen. Außerdem habe ich hier letztes Jahr meine weiße Straßenhündin Nala kennengelernt. Die wollte ich nicht alleine lassen. Und ich habe mir hier ein Haus gesucht, ein Haus gemietet. Und dann im Januar habe ich die weiße Straßenhündin zu mir genommen. Wie viele Ausstellungen haben Sie schon gemacht? Also insgesamt in meinem Leben pro Jahr vielleicht so 2-3 Ausstellungen in Hamburg und auch in Amsterdam. Ja, aber in Osteuropa bzw. in Bulgarien ist es meine erste Ausstellung. Warum lieben Sie zu malen? Ich liebe es zu malen, seit meiner Kindheit male ich. Für mich war es immer eine ganz gute Möglichkeit, überhaupt abzutauchen in andere Welten. Ich kann mir gar nicht ein Leben ohne Malerei vorstellen. Sollen wir erwarten noch eine Ausstellung von Sie? Ja, bestimmt, vielleicht nächstes Jahr oder um die Weihnachtszeit, aber erstmal muss ich fleißig weitermalen.